Пари от непознат източник. Пари идват от работа. Пари идват от бизнес. Пари идват от познато. Но понякога идват от съвсем неочаквано място. Ключът е да позволиш да не заключаш входовете, защото Вселената има много повече пътища, отколкото можеш да си представиш. Сподели в коментарите. Иначе можеш да се запишеш в моята сесия, където да приложим няколко метода за привличане на богатство, на доходи, на пари. За да може накрая да кажеш: да, животе, аз успях. Аз вече мога да кажа да на живота, да живея както трябва, както ми се полага. Успех! Отидете в YouTube, намерете канала Да, животе. Последвайте го, ударете камбанката, за да може да следите винаги всичко, което се публикува в този канал. Коментирайте и препращайте, споделяйте на всичките си познати. Нека канала расте, нека всички хора, които познавате и дори непознатите, да могат да научат всякакви нови неща, които публикувам в този канал. Моят девиз е: да, животе, на щастието, на здравето, на успеха, на изобилието. След енергийни практики, медитации, афирмации, заедно ще кажем на живота: да, животе, приемам всичко най-хубаво.